Казвам Шерлок Хекс и както виждате днес играем BDNet и продължаваме с кой беше с вас? С Бени или... Оф, вече ги обърках кой беше Бени, кой беше Ед. The Fall. What? Защо? Така. Да съберем тези. Фаталя го пипна, не. Събираме и това. И скачаме. О, това е free fucking fall. Продължавам, нали? Това се брои. You must go on. Добре, трябва ли задължително да ми дам през тези? Я да видиме. Не задължително, добре. Ама... Не, това ще бъде ужасяващо. Няма шанс точно на това. Хора, това ще ми даде повече време. Fucking free fall. Това колко го мразя. Изправи се! Ох, не трябва да се шибам никъде. Не. Ама... Мислих, че стената мога да си я докосвам, бе. Няколко пъти я докосах и не ми направи проблеми. Леле, край. Друг път. Политаме! Не, крака ли... Значи... Ако клекна... Не се променя нищо. А! Не виждам нищо! Жив съм! Не! Ето го долу! Края виждях го! Ама то нищо не се вижда. Камерата не може да се отдалечи малко. Нищо не виждам. Той си размахва ръцете, все едно е някаква птица тука. I'm Jesus! Yes! I made it! Най-накрая! Така, събираме ги тия. Така, тук внимателно, внимателно, опа, опа, опа! Ще може да го докарам с една ръка? Май не. Стой. Добре, живе. Я. Вече съм без и ръка, добре. Значи това ще е по-трудно, отколкото очаквах. Така, let's go. Хоп. Така, тук имаме малко почивка сега. И сега тръгваме. Джо едно крак я. Добре, обаче продължаваме дори и с един крак. Вече съм и без крак. Добре, пак с една ръка. Добре, колко пъти ще ме отреже това? Това хубаво, че тия се такова бавничко. И ми остават малко повече време за реакция. Да, много повече време ми остават за реакция, да знаете. Не! Ръце! О! Машина съм, бе! Така, отново free fall. Ама, преди това. Не. Айде, бързо! Няма време за губене, чайте да се доближа. Така. Искам да си ги взема, искам поне едно ниво да събера всичките. Дано днес е това ниво. Да видиме. Хоп. Така. И сега. Леле, с тръби. Онова май беше по-лесно. Тука тръбите. О!
I'm a Jedi! Това ще бъде наистина много, много по-трудно. Как да оцеля травата толкова... добре, защо не може само крака да ми се откъсне, трябва да умирам. Уау! Не! Значи, его крайчето долу. Виждате ли го? Не, никак близо. И това никак не ми харесва. Така, това го пропуснах. Добре, и това мога да го пропусна. И това, и това. Защо? Имах малко време за почивка там. Значи от тука, от тука, от тука. Не, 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 премазах се, премазах се много тъпо. Леле, леле. Добре, живея. Живея! Стигнах! Почина долу! Така бъгнато! Ще ми даде ли? Чука, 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 чука! Не, не ми дава. Добре. Така. Не, не, пак ли се закачих, бе? Това е много гадно с това закачане, ако не се закачаш, ще да е много, много по-хубаво. То не може да се презени да не му откъса. Мале, видях ти ли откъде минах? Еле! Хора, минах буквално точно до него. Не, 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 Checkpoint! Fuck you, game! Checkpoint-а ми! Щях да получа удар като не го взех. Момент. Така. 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 Този път си мой. Yeah! Добре. Нямаме други такива простоти. Оле, мале! В тавана чак ударих! Добре! А! Леле, закъснях! А това му лесява до някаква степен. Дано няма само големи джъмпове, че така като съм няма шанс просто да ги направя. Не! Трябваше да мина май от другата страна. Ама! Късмет! Крака, не може да ми взема, не! Аз можех да се върна към тялото, ама не исках към тялото, исках към главата, към краката. Крака, не, то без ръце няма какво да направя. Момент, аз ще го изчакам да се прибере. Оп! Не може да мина през това! Хо! Аз съм господ, бе. Тъй, тъй, тъй. А, не глава! Защо? Тяло тъпо, защо се изрита шибаната глава? Значи намерихме супер бък. Мозъка терапотия, не знам дали е бък или не. Ама сега ще ми отдират. Единия крак, единия крак! Аре, Куджо! Куджо! Давай, вярвам в тебе! Вярвам!
Куците хора имат сила! Защо? Мисля, че... Айде бе! Не! Директа не спал, ще бия. Така, добре, този път ми върза. Оп! Опа! Опа! Awkward face. Абе! Защо не скочи, бе? Влечу го такова. Добре. Ма това ме дърпа. Така. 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 Опа. Хоп. Хоп. В момент сега да не фионем е най-лесно, че аз тия елементарните обичам да си ги бъркам. Не! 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 Ху! Мама мия! Пак! О, не! Какво е за бога това? Ай спри... Е, пречупих се. Това ще отнеме много, много време. Леле! Трябва да целя обръчите, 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 обръчите. Не, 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 не. Размаза се. А не, кой знае колко дълго, но е много, много по-трудно от предните. Така, това го пропуснахме. Тяло, тяло, давай тяло! Тяло! Ето го краят! Чекпоинт! Не, не мога да го взема. Добре, вярвам в тебе, геройче. Вярвам! Няма да станеш на пръшки! Съжалявам за папагалите. Ей, проклети да се! Вие ме проклетите, сигурен съм. Мале, ръката ми. Не усетих кога изгоря. Хубавото, че лазерите, както казаха, не ме убиват. А само ми кълцат тялото, но и това не е много хубаво. Еле! Тук сега просто гледайте мъка. Добре де, как ще се закача? На тази град чисто някой мога да умре от рейджване. Аз все още се сдържам. Глава! Можеш! Глава ти си! Стана на пюре. Как ще се закача? Добре, живей! Живей! Това шом го докосне директно става на пихтия. И това направо ми го... Заби в моята глава. Усетих как заболя. Не, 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 не се докосвай до тия, не се докосвай, ще срещна пръшки. Fuck you, бе, fuck you, бе. Аз през тия мога да си минавам. От това е кул, аз не знаех. Добре. Глава! Вярвам в теб! Не през лазера, не през... Добре, как ще оцелиш лазера, бе? Прекапах ти езика. Прекрасно. Фак. Аха, минал съм друг път. Така ми се е сторило просто. Не мога да минам. Блъскам се. Няма смисъл така. Шанс е нищожен просто да премина.
Добре. Добре. Не защо трябваше да дам надолу, като можех да... Можех да остана най-отгоре ръката ми. Добре, пак някаква част от тялото ми изгоря. Ето така можех да направя предния път. Yes! И... Come here, little bitch! Минах го! Горд съм със себе си. И хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, оставете ми коментар и се молите за моя канал. Здравейте си до всеки ден. Боричак с мен, не ще си видим следващия клип. Чао!